Здравейте на всички, аз съм Стан и се намираме в моята кухня, ресторант днес, в която ще ви покажа как правя любимия ми бургер. И това не е просто някакъв обикновен бургер, това е бургер, който според мен целия свят знае. Прилича много на един доста популярен бургер, няма да ви казвам кой, мисля, че се сетите сами. И по-интересното в него е самите съставки, а соса, който забърквам, него ще може да си го използвате за салата, за нещо друго, което искате като дресинг. И това, което ще видите в това видео, освен че ще печа кюфтета отзад на тигана, което няма да бе много любимо, ще видите на края на видеото как Стефи опитва моя бургер и един много подобен купешки бургер и ще си произнесем мнението, кой харесва повече от двата, надявам се моя. Затова сега нека да направим първата стъпка от нашия бургер, да си направим заготовката. Взимаме си хлебчетата, аз съм избрал такива с осам, има пълнозърнести и всякакви други, които може да си харесате, и да си ги разрежем по средата на две. Това е така малко творческа задача, дали ще успеете да я цепнете точно в средата. Моята дъска е крива, но мисля, че това няма да ми попречи. Имаме две половинки и за да го направим малко по-голям, две кръстенца вътре, ще трябва да вземем една среда от още една питка. Тоест, какво трябва да направим? Трябва да отрежем горното капаче и долното и да вземем само средното. Или пък може и само долното и него да си го плеснем по средата. Даже така ще направим. А така па няма да мога да използвам другото. Изрязваме долнището, долното капаче. Аз така го отрязах, че направо го обелих. Това може да си го изсушите и да си направите с него по ръзка за пилешки флейки, примерно. Идеята е да можем да си направим едно долно капаче, едно горно капаче, една срединка. Въпросът ми е, вие като готвите, дали си хапвате от продуктите, дали се случва така накрая, като сте сготвили вече да сте се наяли предварително. А зависи колко сте гладни. Сега изчистваме трохите и е време да си нарежем нашата, щях да кажа маруля, обаче нали по-модерното е, това е айсберг. Айсберга трябва да си го нарежем на ситни лентички. Сега, аз не съм много по рязането на ситни лентички. Опитвам се да режа и да изглеждам много готино, но сигурно не изглеждам. Сега някой, който готви и разбира, ще каже, то аматьор. Ами аматьор съм, да. Какво да направя? Ма пък да ви кажа, като се сготвя, вкусно ми е. И торта правя много хубава. Между другото има един много хубав кулинарен канал, от който се вдъхновявам често. Това е Приказна кухня Сани. Така че, ако не я гледате, отидете, има супер рецепти. Сега това по-увяхналото на марулата ще го изрежа да го няма. Следващото нещо, което ще сложим в бургера е лук. Аз обичам да слагам такъв маринован лук, който е от бурканчетата. Вие може да сложите стар лук глава. Ако използвате стар лук, може да наситните една четвърт глава. Аз използвам тук цяла една глава. И трябва много ситничко да се наситни, за да бъде така. Добре, нарязахме лука, сега е време да си нарежем няколко колелца кисела краставичка. Избрал съм обикновени кисели краставички и пикантни, обаче ще използваме и двата вида за соса. Тук за самия сандвич ще сложа просто обикновени ситни колелца. Нищо особено. Добре хора, сега е време да си направим най-важното нещо за нашия бургер, соса. Тук може да използвате различни от продуктите, които ще ви покажа, но започваме с майонезата. Трябват ни 60 грама майонеза. Аз съм избрал майонеза на Heinz, защото това ми е любимата, може да използвате каквато на вас ви е кеф, каквато имате, но за мен лично тази се получава най-добре. След това слагаме 15 на 20 грама горчица, отново използвам тази на Heinz, тази е New York style, има различни, може да ползвате дижонска, която е малко по-лютива обаче, каквато отново на вас ви харесва. Следващото нещо в нашия сос е малко странно, но да, това са кисели краставички. Две кисели краставички ще сложим, примерно малко по-средни на размер, но това, което аз правя винаги е да сложа една пикантна, малко по-люта и една нормална кисела краставичка. Добавяме също и две главички лук, ако използвате от този маринования, ако използвате обикновен, може би една четвърт глава стар лук също ще свърши много добра работа. Има и друг вариант, в който може да използвате сух лук, това е лук на люспи, има го и на гранули, ако го намерите, отново половин чайна лъжичка може да използвате от него, но с пресен лук мисля, че става по-добре. Много е важно към нашия микс да сложим следните сухи съставки. Помнят се лесно, защото са по половин чайна лъжичка от следните неща. Чесън на прах или на гранули, сол, захар и червен пипер, като може да бъде и лют червен пипер, може да бъде и нормален, аз предпочитам да бъде нормален. Слагаме всички тези съставки в една кана или в блендера и ще ги пасираме след това. Също така към тях прибавяме и една чайна лъжичка оцет, ябълко, винен, какъвто имате и пасираме.
И след като го пасирах, осъзнах, че не съм сложил една от най-важните съставки, а именно кетчуп. Така че прибавяме си и 30 грама кетчуп. Както разбрахте, забравих най-важната съставка. Иначе се правя тук на много професионален. Но ето, соса изглежда е така леко... оранж... не... какъв стане. Но не е проблем да си добавяте кетчупа и след това, защото той е сос и не пречи. Сега обаче стигаме до най- така трудната и неприятната част за мен, да направим кюфтетата. Кюфтетата исках да бъдат супер такива хубави и затова взех е тази машина, която всъщност трябваше да е формичка за кюфтета, но не е. С това се мачкат картофи, но на мен ми прилича на форма за кюфтета. Започваме да тъпчем вътре каймата. Тази кайма е микс телешка и свинска. Някои хора го правят само с телешка кайма. Аз не знам. Представих си ги малко по-хубави, ама те като се изпекат... Сега ако трябва да бъда честен, когато я бургери не си ги правя аз кюфтетата, аз съм по соса. Стефи прави кюфтетата и каймата и ми ще си ги правя на ръка, да знаете. Тая машина не е само за картофи. Мисля, че с ръка щях да си ги направя по-добре. За какво ще си я взех тази машина? Майде. Малко трябва да се свият, затова ги правя. Една идея по-големи. Не харесвам, когато кюфтето излиза отстрани на бургера. Е, идеални станаха, бе, слънци. Гледай. Боже, аз като бях малко от пластилин, е такива хубави кюфтета правих. Страхотни кюфтета. Сега ако успея да го отлепа от чинията, ще е супер. И сега на един нагорещен тиган слагаме малко мазнина и сме готови да изпечем нашите кюфтенца, като тук е много важно да притискате с шпатулата отгоре, за да не се свива и да не стане една топка. И внимателно така лекичко да разтилате, за да се получи желаната форма. След като кюфтето е готово и от двете страни, може да поръсите леко с черен пипер и малко сол. А също така, ако желаете, може и тук да сложите сиренцата, ементал или чедър, за да може от топлото кюфте да се разтопят. Сега си слагаме и хлебчетата да се поизпекат малко и да поемат от мазнината, която са пуснали кюфтенцата. И дойде най-очаквания момент, реденето на бургера. Тук започваме произволно, мажем си от соса, поръсваме си с кисели краставички от лука, слагаме салатка, кюфтенце, слагаме след това следващия слой, отново поръсваме с салата, сос и общо взето така както ви е кеф, построявате вашия бургер, слагате горното капаче и сте готови. Добре хора, нашия бургер вече е готов, наредихме го, изглежда брутално яко. Ето така, не знам дали се вижда, сигурно. Стефи в другата стая, аз поръчах преди малко от ресторанта да ми донесат един бургер, който е сходен, да не кажа същия. И сега е момента на великото тестване, ще викнем Стефи и ще видим тя дали ще познае кой е моя бургер, кой е купешкия бургер и кой харесва повече. Вие в коментарите, поне така на външен вид, може да коментирате и да кажете кой ви харесва повече. Добре, време е да викнем Стефи. Добре, готова ли си да тестваш бургерите? Гладна съм. Хайде започвай с този. Да. А под мен няма ли да има някаква салфетка? Няма да има салфетка, ти ще избържиш после. Сега, това е много тъп, трябваше е така да ми отрежеш. Да, да, бургер кой режеш, носи жилица, не знам. Все едно си го режеш като ядеш. Какво е това? Е марулка сигурно, да я знам. Това беше много хубав. Хареса ми косъм. Отвори широка уста. Ох, не мога! И как не можеш? Не мога толкова! Виж тия прически, дето си ги направил. Сни ден, сни малко, карай в тази уста! Беби, това не мога го изям. Какъв тоя бургер? Ти сериозно ли? Как не можеш, че го изцапа целия сега? Можеш, много можеш. Е голям, как да си отворя така устата? О, не, той се разпадна. Добре, де, стига се легави вече. Изяди си я тази коса. Махни я, де. Махнах я. Чакай. Пак си ям косъм. Ами да ти е сладко. Вегетариански ли е? Този. Вегетариански? И двата са с две кюфтета. Ето, идентично. Ами аз защото на този последния не му усетих кюфтето. Беби! Какво? Ама, ай, ама! Какво
Какво ти помогна да се цапам? Ами не знам. Слагай си го в устата и ще разбереш. Какво било това? Хората пак ще кажат, так, на каква се прави? Тя му направи дисекция на този сандвич. Аз знам вече кой е купещия, кой е твоя. Как разбра? Ами вкусовете са много сходни. Така. Но има една определена... Нотка. Нотка. Така. Първия беше по-малък, по-сплескан. Така. Втория беше по-голям на височина. Не можех наистина да го отхапя, доста беше висок. Така че втория мисля, че е твой, въпреки че ти се опита да ме заблудиш, че е купешкия. Втория ми хареса повече, имаше повече там марулата, айсберга. Материал. Има повече материал. Да, толкова повечето материал ми харесва. Ама чакай сега, преди си казал кой ще спечели, аз какво ще спечела? Ти са на яди, какво да спечелиш? Аз... Може вече това си може, да, може. Много ми е... Светлината много ма дразни, а тези ги убиват. Не е верно това. Бебе, това не е верно. Това са твоите. Това няма да го спиташ, така е. Пробайте тази рецепта, надявам се, че ще ви хареса. И ми напишете долу в коментарите, коя друга такава храна, която си поръчате в ресторантите, ви се иска да може да си направите. Нещо по-завъртяно трябва да и също така напишете в коментарите, дали искате да направя 24 часа, аз да готвя. Ти къде в моето видео тръгна да... Еми трябва да се промотирам по някакъв начин, бе. Абе и всичко. Ай, чао!